И здравейте хора, аз съм и днес играем Clash Royale. Да видим сега. Ето ме на седма арена. Дек ми, Малхант. Много малко трябва да го оправя според мен. Или не по-хубе. Помня какво става. Ще играя една битка. Да видим какво ще стане. Вау! Доста отивно знам. Елипси, което мал е голям шанс да го бие. Али блоки... Не! Пак никога не говорим. Ще го блокна по някакъв начин. Али ела сега. Колко има идеи видявам, ще ми е малко гадно. Ай, бебе. Видите. Не, защо? Ай, ще гледам нещата. Губе! Успях! Да убил! Защо два икси, които някой долу не може да разбере? Защо два икси, които добре ми ще бъде. Не! Просто блокирам. Как да се споделям. Зад. Мама е типично някакво. Той е бързиран. Мазим, смъквам! Да си бъдем по-рано ли ще ми пускаш? Не бе! Да скуваш бе! Да умрете! Хубаво нихте се! Не си разбрал. Къса е! Един час... Чу? Оу! Прибишко! Гада ти! Декчето, какво се продава тук? Да е едно запче и една печката. Няколко пека. Сега малко ще се апгрейдне нещата. Много е гънки картите. Уау, Poison, колко много струва.
да си апгрейдна. И това. Сложете бомбари. И ето ги нещата. На Френ съм на 10-то място. Малко съм свалил. И сега това беше с този клип. Сега